Продължаваме напред с нов срив на биткоина с близо 50% от InvestorBG статия. И това нещо като прочетах и сега, нали, в момента, защото е паднала цената на биткоин и си мислиш, че това е нещо ново, че това е нещо, което сега се случва, нали? Защото цената на биткоин падна от 60 000 до 30 000 или от 50 000 до 20 000. Обаче следващия обед виждаш статията, че е писана на 20 февруари 2014 година. 20 февруари 2014 година. Отварям TradingView, обаче само секунда ще го издърпам на такова, че май съм включил на Леша алгоритъма да го спра. Добре, така. Само ще кажа, че на Леша алгоритъма пак позна, само това ще кажа, друго няма да казвам. Тъй. И това беше мисълта. Какво тази да видя? 20 февруари 2014 година. Ето е 2014, тук ли е 20 февруари, не, това е декември. 20 февруари. Значи, когато цената на биткоин е $500, 550, InvestorBG на е такава графика, пишат статия, биткоина се срина с 50%, което е вярно. Биткоин се е сринал с 50%, ето тук, нали, от all-time high $1000, паднеш на 500, сринал се е с такова. И само забележете, от тук, когато се срина до 500, от тук, до и тук, това са 9000 ден, това са 3 години. 3 години, през които цената дълбае, не, 2 години, през които цената дълбае и година и половина, после година и половина, в която цената се възвръща. С други думи, който е правил тук dollar cost average през това време, имал средна цена тук примерно на 300 и нещо долара, от дъно 200, той е излязъл вече на печалба, ей тук. Значи, често казвам, не чак толкова по-късно. 2 години по-късно, да речем. Нали? Вече си бил на печалба 50%, което при инвестициите не е малко 50% за 2 години. Да. От деня на статията на InvestorBG, който е правил dollar cost average следващите 2 години, вече е бил на 50% печалба. 3 години по-късно вече се удвоил капитала. 4 години по-късно вече е бил на 10x. И ми излизат годините, защото 2014-2017 са 3 години. И ми да, то просто е по-малко времето. Значи целият период, често казваме 2 години, в който си бил малко на печала, нали, на загуба си 1 година, после вече излизаш малко на печала и само 3 години по-късно от $300 средна цена до 19 000, 20 000 ще го бъра, това е 70x нагоре, близо, на 60x, така. И нека да видим, статията какво пише. Цената на най-популярната криптовалута биткоин се срина с нови близо 50%. Как така нови близо? То не е с 50% и после още 50% и после още и 50%. То е 50% от all-time high, няма че. На базираната в Токио платформа Mt. Gox, яда. И знаем историята с Mt. Gox, няма се повтаряме, обаче ми е интересно да видя коментарите. Преди 8 години. Браво на тебе, само гледай да ни сгориш с парите. Удивително въпросително, дорително въпросително. Какво се случва тук? Правилната подредба ли са коментарите? Аз имам отивам на трета страница, да. Добре, в смисъл той е на кого отговаря, няма че не, чете нататък. Аз съм трицифрена доходност в проценти от търговия с Litecoin и ще се опитам да я направя четирицифрена. Що аз мога? Сигурно и други могат. Около $7 виждам прилична подкрепа. Технически анализ. Виждате, аз това ми става смешно просто. Технически анализ на нещо, което тогава е било $300, в момента е 20k и оплакахме света, разбирате ли? Оплакахме света, че биткоина се срина на $20 000. Те ще дори преди 8 години са имали възможността да купуват биткоина по $200 и са говорили за технически анализ, че Litecoin има сапорт на $7, човек. Litecoin в момента е 100 кусур. Тъй, точно това беше мантрата на интернет балона през 2000-та година. Имаме интернет продукт, от който едва му оцелявам. Ама оцеляваме, ама като станат 1 милиард интернет потребители по света и тях само 10% да почне да ползват нещо, стане чудо. Същия въпрос може да зададеш и за примерно някоя акция на BGTR30 и не толкова ще я познават, но това означава, че никога ще я купят. Както и де, с други думи иска да кажа, че да бе, биткоина умряла работа, имал потенциал. Той и .com балона, сайтовете имаха потенциал. Виждате ли, преди 8 години. Аз преди 8 години тогава съм спал, не съм купувал биткоин. Тъй, пирамида, фараони и бълъци за милиони. Удивителна. Въпросителна. И си мислих, че не може да има толкова много баламурънци да пазарят виртуални простоти. Явно съм се лагал. Това ще го скриншотна. И ще го поставя дега в нашата Facebook група.
спомени от преди 8 години, когато само бълъците и фараоните купуваха биткоини на по долар 200. Днес на цена от долар 20 000. Тези бълъци сигурно много съжаляват за инвестицията си. И така, пичуе, и така. Продължаваме напред с интересни коментари. Скоро се дадох въпроса, дали биткоин и лайткоин са популярни, и за да разбера доколко е така, направих следния експеримент. От всичките им познати видях колко са чували за биткоин и лайткоин и колко реално притежават вече. Направи същото и за теб тогава, пак да си говорим дали е популярна. Само 2% от познатите ми са си купили и това да се мултиплицира цената ще дойде до 5000 долара, мисля. Е, вижте го визионера, още преди 8 години, когато цената е 500 долара, е виждал 5000 за биткоин. Първо, второ, ще я кажа следното нещо, че в момента същия експеримент може да направи човек. Колко от вашите познати притежават криптовалути? Според мен е един на всеки 100 гора притежават, купили са. И като кажа познати, имам преди всички хора, с които имате досег и сте чували поне един път имената, здрависали са или нещо такова. Та. И аз принципно съм съгласен с теб, 1% активите са за нещо иновативно е даже малко, но за мен иновативното има смисъл да се купува преди да е станало популярно. Щом е на първа страница в вестниците и медиите, вече рисковете надвишават ползите. Преди 8 години хората се чувстват закъснели, вече не се заслужава твърде рисковано да купуваме биткоини, вече го пишат в InvestorBG, по вестниците говорят за биткоина, същите неща човек. Същите неща, на всеки 4 години цикъла се завърта, нали? На всеки 4 години скаме, закъсняхме, те вече всеки знае за биткоина, вече по всички медии говорят за биткоин и така нататък, нали? Нали? Едно и също. Нямам биткоин. Ако бих купил криптовалута, ще е друга, която не е станала толкова популярна. Нискът е оправдан при ранно влизане. Само забележете, преди 8 години, до ден днешен, има една криптовалута или две криптовалути, които са оцелели. Биткоин и лайткоин. Това е. Биткоин и лайткоин. Това е. Всичко останало умряло. Обаче той човек вместо да си купи биткоин на по 200 долара, си купува Федъркоин на по 3 цента, който 8 години по-късно вече блокчейна е офлайн. Не съществува. Само секунда, ето тук ще го ще подчертая, що ме на първа страница във вестници мисли с нещата ползите и ще го скриншотна и ще го постна отново в нашата Facebook група с текста. Преди 8 години в коментарите на InvestorBG страницата, веб страницата, хората са се чувствали, че са закъснели да купуват биткоини по 200 долара, защото вече се говори за биткоин по медиите. Съответно, вече всички знаят за него и рискът вече не си заслужава. Това е следно да кажеш, а няма да инвестирам в акции на Тесла, защото всеки знае за Тесла, то вече рискът не си заслужава. Вместо да инвестираш в сигурното, точно това, че всеки го знае, няма да умре. Вместо да инвестираш в сигурното, ти търсиш шиткоина. Чукундури, бе! Чукундури! Цената винаги зависи от търсенето и предлагането, аз просто разгледам случая, когато една част от парите в обращение като растат експоненциално, само забележете, този човек каза, че парите в обращение растат експоненциално, което означава, че имаме принтиране на пари. Той човек абсолютно нищо не разбира, защото както Борис Христов вече обясни, пари не се принтират. Парите в обращение са едно и също количество вовеки. Никога няма повече пари в обращение. Имотите преди 20 години в България бяха 10 000, примерно. Днеска са 100 000, примерно. Но парите са едни и същи в обращение. Паричната маса не се е променила. Не. Пари на принтирани няма. Как ще има нови на принтирани пари? Кой ги принтира? Централната банка не принтира пари.
Търговската банка не принтира пари. Аз може да имам един принтер така в килера, обаче не дейте казвате никого, пък аз като принтирам от време на време ги хваща, че са фалшиви банкноти, тъй че това не са брои. И съответно, как тогава може да ми обясниш, че вафлата троя стана от 10 стинки на 80 стинки? Примерно, мисля, че е 60 в момента. Как вафлата троя е 6 пъти по-висока цената и хората все още продължават да работи икономиката и да можем да купуваме от магазина 6 пъти по-скъпи неща, без да има добавени пари в циркулация? Знаете ли как това би било възможно? Ако имаме супер огромно velocity на парите. Velocity означава постоянно се разменят парите. Постоянно се разменят парите. Супер бързо, че да мога постоянно да свърша работа. Velocity не се е променил толкова много. GDP-то не е експлодирал до не знам скъде. За мен твърдението, че не се принтират пари е абсурдно. Абсурдно. Проста математика е, че не можеш да ми кажеш, че имоти са на по 5x последните 20 години, акциите са на по 5x последните 20 години, или там колкото е, цялото валю в целия свят е на по еди си колко екс, обаче нови пари няма в обращение. Не, абсурд, откъде ще дойде то с нови пари, извънземните ще ги докарат. Та, поиска да купят нещо ограничено. Примерно, продукти с антикварна стойност. Замислял ли се, че само те растат с времето, нали? Както е изкуството, рядкото изкуство и така нататък. А замисля ли се защо? Ами това, което е неизбежно, е цените на тези продукти да растат експоненциално. И това се случва и с цената на биткоина и лайткоина до момента. Голям фен на лайткоина този. Защото се чувства, че изтървава биткоина и вместо го купува на 500 долара, иска го купува лайткоина по 5 долара заради това. И се надява на лесни 100x заради това. Стандартният нуб трап, стандартният. Самия факт, че има 19 мнения по този статия, говоря, че има интерес относно криптовалутите, където интерес е там сме и спекулантите. Принципно съгласен с теб, не знам с кой, не знам с кой. Добре, така. Те така се отговарят, от са губи нищо, аз не знам точно кога отговарят. Добре, дайте ти на последната страница. Има ли последна страница? Има. То с мен, тоя биткоин е като влакче на ужите. Стръмно нагоре, стръмно надолу. За любителите на силни усещания, така се трижат бълъците. Юруш нагоре, купувай на върха. Стръмно надолу. Продавай, айде пак нагоре. Ми даме, ролеркостър е. Ако не знаеш как да играеш ролеркостъра, не го играй. Ако не можеш да пай инходъл, ами искаш да спекулираш, значи или ще спечели, или да губиш. За да има спечели, трябва да има загубил, нали? В смисъл, криптовалутите не са обезпечени с нищо реално, или казано по друг начин, са обезпечени с 100% доверие. Като се подрони доверието и цената пада. Няма да влизам на тема какво стои зад фиатните валути, защото пак ще влеем в икономиката, държавата, армията, президента, Чин Джин Пинг и така нататък. Просто не ми се говори. Я пак си помни как да не са обезпечени. Обезпечени са с разходите по тяхното печатане, т.е. копане. Е не всички да е биткоин е само с ограничено копане, а кучкия коин си е коин тип инфлационен балон. Абе копането му е работа, докато има балъци да купуват изкопаното и да чака да се надуе някой нов балон. В момента погледах на борсата, за която търгувам, че е 578 долара за биткоин. Надявам се този човек да е напред с материала днеска, иначе се е пропилял шанса да е знал за биткоин толкова отрано. Не знам, трябва да е някой откачен, че се мисли, че има бъдеще в този биткоин. Е, този човек и не ще го скриншотна. 8 години по-късно. Има ли откачени в тая година? Тая група. 8 години по-късно. Има ли откачени? Откачени в тази група. И така. Кодайка. Колелото се върти. Циклите са едни и същи. Цената се сменя, но циклите, емоциите, балъците, новодушлите, туристите, едно и също.